Здравейте на всички от Зодия Лъв. Днес съм подготвила четене за вашата зодия в любовен план през 2026 година. Да видим какво ви очаква в навечерието на този светъл коледен празник, бъдни вечер. Да видим и за вас в любовен план. Започваме с януари месец. Зодия Лъв в любовен план през януари. През януари се очаква да се затворите малко в себе си или ако имате връзка, партньора ви да се намира на отдалечено място от вас и от време на време да имате срещи, може би да имате редки срещи. Ако до момента те са се случвали по-често, през януари месец е възможно някакво отдалечаване поради заминаване на вашия партньор в друг град. Сега да видим и за февруари месец. През февруари месец очаквайте да имате стабилни отношения, да получавате това, което давате, ще има баланс в отношенията ви, вие ще сте по-действен, ще правите повече стъпки, повече крачки към партньора си, колкото дава той за вас, толкова и вие за него. Но все още не се вижда примерно някакво по-голямо сближаване, тъй като януари месец видяхме, че може би ще бъдете на разстояние с вашия партньор. Сега да видим и за март. През март месец ви очаква някакво пътуване, възможен е и конфликт с вашия партньор или партньорка поради трети човек намесен във връзката, но въпреки всичко се вижда, че това ще бъде преодоляно. Сега да видим и за април месец. За Зодия Лъв в любовен план през 2026 година какво ви очаква? През април месец се вижда една стабилност. Няма да имате конфликти през април месец. Отношенията ви ще бъдат стабилни и ще се чувствате много добре. Няма да има конфликти относно ревност, трети човек. Тези конфликти, които ги има март месец, през април отношенията ви стават все по-стабилни. Сега да видим и за май месец за Зодия Лъв. През май месец очаквайте да имате някакъв таен обожател около себе си, който е възможно да ревнува тези отношения, в които се намирате. Дори през май месец е възможно и за обвързаните да предстои сватба, годеж или преминаване на едно по-сериозно ниво на обвързване. Сега да видим и за юни месец. През юни месец се очаква да работите по-стабилно за връзката си. Възможно е да изисква повече усилия относно това да задържите човека до себе си, но излиза да се справите и като цяло това отново би довело до стабилност. Като цяло до тук
Излизат стабилни отношенията ви, няма изявен край или кой знае какви катаклизми. Сега да видим и за юли. През юли месец очаквайте повече действие. Наистина до момента се вижда действие и от двете страни. Колкото полага единия, толкова и другия. Доста добра хармония помежду ви. Да видим и за юли. За август, извинете. През август месец се очаква доста добре да обгрижвате партньорите до себе си. Появява се дори някаква такава чиста детска любов между вас. Общо взето нещата вървят към надграждане към края на годината. Сега да видим и за септември месец. През септември месец се очаква някой от вас да стане малко по-ревнив, по-скоро за мъжа във връзката. Ако вие сте жената зодия Лъв, очаквайте мъжа до вас да стане малко по-ревнив, малко по-обсебващ. Но въпреки всичко той няма да спре да полага усилия за вас и в опитите си да се доказва, и ако вие съответно сте мъж зодия Лъв, вие ще станете по-обсебващи и по-ревниви към партньорките си. Да видим и за октомври месец. През октомври месец е възможно в живота на единия и на другия да се появят и други избори. Така че внимавайте, но като цяло между вас има любов и не се очаква да има раздяла, въпреки тези други хора, които се появят. Съответно и друг мъж и друга жена намесени. Да видим и за ноември. През ноември месец се очаква жените да бъдат в центъра на вниманието, да получават внимание от доста мъже, да се чувстват харесвани. Това съответно на техния партньор няма да се хареса. И сега да преминем към декември месец. През декември месец продължава това да се появяват все повече и повече нови обожатели. По-скоро тук ми говори за жените от зодия Лъв, отколкото мъжете. Мъжете е възможно да станат по-ревниви, а жените съответно да се радват на повече мъжко внимание. Но въпреки всичко не виждам раздяла с този човек. Продължавате си. За обвързаните отношенията стават все по-сериозни и по-сериозни, въпреки че около вас през годината ще се появяват нови избори и нови хора. Вие все пак ще се останете със същия човек. Възможно е скандали поради появата на трети лица. Но въпреки всичко си оставате заедно. А за необвързаните ще срещнете скоро нов човек след февруари месец. Възможно е този човек да е въздушна зодия. И нещата и при вас също има надграждане.
Ами това е, мили лъвове, за 2026 година в любовен план. Желая ви едни много светли, много щастливи празници и до нови срещи!